Лекичко сега. Ти кутия празна. Чика за нещо. И жинджифил чак имало, и жинджифил за чай. Да. Мама, 8 марта. Лека паленци. Мама и тати. Мама, тати. Ти? На поле имали? На поле най-много ли имало? Другото са. Изрядени, сигурно. Миличко, ти що как нарича? Полина! Полинчи! Ти, на тебе! Айде на Полинка. На тебе! Те, кой има там, тати, той за тебе. Полин, ти? Тук нещо ба. Тук са той сигурно. Ами шоколади или коли? Или не? Те, кой има за тебе, Поли? Какво пише? Знаете специално. Добре. Да идем на тази специално ба. И последно. Ицо, най-много! Ицо! Чакай сега. Дай на Полето първо да го. Жинджифил. Ти ходи накъде. Штолен? Штолен? Който и що ли? Кознак с... Яйца има някъде, внимателно съм да щупя. Тук има нещо. Яйца, козунак, салам, кашкавал. Ай на Поля. Дай първо на Поли. Поля, Поля ще слуша ли? Да, ще слуша Поля. Дай ли да така? Върни се на тати да покажеш как ще. Как слуша Полито? Я знаем, какой има за нея. Какво ти има? Мали, поличка! И тук кой има вътре? Розово и кичеч. Мали, само героични роки. Поли, Ти имаш такова. какво с нещо? Снимам. Ема ние така е. Обърни се към тати се обърни. Я да видим, ще ти стане. Тя те дръжма те? Обърни я срещу него сега. Аз снимай се. Снимам бе, снимам бе. Ето, точно. Айде, дигни. Точно, аз снимай. Боже, ау. Дай да видим, ще стане. Бе, как бе ти? Точно бе, ей, човек. Виж как е гледка. Ау. Мале, Поли, виж какво. Поли, Не ги хвърлям по земята. Дай ги чакай, ама тя не може тя се смее, тя. Дай ги тук, Полинце и тук ги нареждайте на мене. Айде, дръжи. Мале, че розово нещо. Няма да пласи. Луска? Не, розклята. 110 пише, да. Ето така. Оля, Ау, ти попничета какви. Обърни се към тати, да те снимат. Я да ги видим, Поли, ами ги покажи. Поли, обърни се. Мали, какви пътничета Ама имаш. иначе, ето и че отпред имат картини. Оля, ти рокля. Виж какво. Я да видим, ще стане. Стане, как? Мали. Да, почти готова. Обърни се към тати. Да. Чакай, тя ги нарежда и тя. Да? Ето, готова тениска. Ау, Ти с гащички ще ги носи по-голямо. Ко? И сега ще стана даже. Какви хубави дантелени гащичките. Поли? Те ще станат на сега, да? Мали, колко блузките перутки. Ти за сега вече. Ти знае. За сега. Покажи на тати. Иначе, ама обърни му той. Да вижда. Тъй към Аз се виждам. Не. Да вижда. Аз снимай сега. Айде, дай сега. Виж, тук има друга специална. Мама, още ли, мама? Още ли, мама? До цял гардероб, ма?
Оле, бе. Боже! Тя направо. А, ма Поле, ти всеки ден да изменяш един месец. Още ли вадиш? Ама вади ма, гледай ти. Обърни на тати да я знам. Обърни. Айде. Ау, Ето. що биска имаш. Ето. Да. И още на, майко. Ау, Жълто. Ти не свършиха ли му? Обърни се към тати. Ето. Пати. Каква пеперутката та смая там. Ма Боже, още. Срежи така, айде обърни се към тати. Сърчица. Обърни се към тати. Дай тати да Ай. става сърчицата. О, Боже. Айде, че има още, айде. Ма стига. Ма стига Ма още. няма стига, бе, ти. Ма Боже, тя. А, Тя е изкупила магазина. Ама какво Леля. говориш ти, бе? Да? Ма Леля Пепи, я изкупила там холандския магазин на Рожко. Оле, Боже, ау, че хубаво, Жълто, жълто. сега го има, нали? Днескашно. 7, Да. 8 трябва. Ау, още има по-добре. Ето е 7-8, ето е. Те са, да. Да, вижте. Е, Обърни се на тати покажи. айде. Шампуан имаш. Шампуан имаш. И да се къпиш, Ето. покажи го, обърни се, обърни. Ти от предния път имаш. Да? Снимай към тати, обърни се на Ти да рекламно ли ще ставаш за шампуана? Айде, тъй сега шампуана да им кормат така. Свърши ли вече на запой? Чакай сега. Остави шампуана. Айде да видим Ти какво е сега? Оле, Боже, и той голяма турба. За до година да бъда марка, виж. Малички да бъде. С зелена блуза. Остай чантата празна. А, Виж кой има тук? Бони! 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 Покажи на Бони! тати. На тати. Оля, мале, тати ти ще се насери. Тати. Поли ще го изпревариш. Тати ти ще се Виж кой насери. има поли и шоколад. Шоколади, Чакай, да не са свършили. Служи ги тук. Тук. нареждай ги там, оле. Слагай на земята там. Как ги търки. Какви меки. Айде. Колко меки, като гумичка. Ами, железо ли може да сега нещо? Той е познака. Дето миналата година. Ага, да. Миналата. Кой ти има шоколад? Кажи шоколад. И още към Бони. Бони? Оле, Нещо за тебе. Бони, меки ли Бони? Оле, Кой а? става ти с Бони? Кой има? Леле Пепи. Леле Пепи. Само да не взял такъв кой. Оле, още тази турба, бре. То много турби, ба. И трябва да са яйцата. Тук чая. Тя яйцата казах някаква метална ти е сложила. Ами, тя ще е. Ей, тук са яйцата. Чакай, бе. Я? Някакви яйца. Май шоколадови да. Няма ли пак от някъде плани? Няма панта. Я го гледай от всякъде. Татко, татко. Оле, тук, а? Оле, Моля, оле. моля. Бони бон. Бони бон. Кой ти има? Оле, оле, изобщо. Дай го едно яйце да се снима. На всички ли даваш? Дай на тати едно, а? Яйчице или шоколад? Айде на дядо да дадем едно яйчице. Дядо, значи едно шоколадче на теб. Айде, давай. Баба, дай се. Дай на мамито. На мама ще дадеш ли? На мама бомбона. Дай, на другите десет на мен е бомбона. Дай На тебе си. А останалите за кого са? За Полю. На тебе какво искаш? Цялата кутия. Затваряй кутията, Поли, заминай в нашата стая. Виж каква кутия, бе. Яйчице. Яйчице. Видя ли? И затваряме. Яйчице. Какво сте виели, Поли? Я ма погледни. Какво сте виели, тати? Яйчице ли си да виели? Какво е лилаво? Кажи на камерата. Лилаво яйчице. Дай на дядо, дай ги на дядо буклученцата. А, той дядо ще я събира, ти само Може си били. го отпечатате. Айде. то бързо. Айде, то знай. Дай на дядо. Това условие. Дай буклученцата на дядо. Ей,